Пане, повярвай ми, ако те, които ще му оценят, те ще си му оценят, знаеш ли? Аз за тях добра. Но тези, които, братле, нещо си мислят такова, това е ето за мен. Взей. А така. Тръгни си ти по пътеката, ти си лева на втория бунт. Пътят ще ме отведе.